Борбата е традиционен народен спорт с дълбоки корени в историческото ни минало. Тя е част от бита ни, важно средство за неговото хармонично и физическо духовно развитие. Traffic News BG гостува на един от най-добрите клубове в България – Армейски спортен клуб по борба. Развитието на пловдивската борба стартира още от далечната 1953 година. Сформирани са първите отбори, предимно от войници, но участието им не надхвърля рамките на градските първенства. От есента на 1971 година започва да функционира и детска спортна школа по борба свободен стил, с над 100 деца от училищата Елин Пелин, Иван Вазов и 45-то основно училище. През 1973 година започва нов етап за борбата в дружеството. Инициатор на възраждането е първият заместник-председател и началник на АФД Тракия, майор Никола Миланов. Учредена е секция с преподавател полковник Иван Кряков, сформирани са представителни отбори и в двата стила. Още същата година те започват да се състезават в Б група по борба. Създадената армейска спортна школа към дружеството създава възможност за приемането на част от борците в нея. Най-голям успех за дружествената борба извоюва борецът в свободен стил и заслужил майстор на спорта Стоян Стоянов, който печели 2 последователни години европейската титла в категория до 48 кг 1977 и 1978 година. В същите години на световните първенства се класира и в призовата шестица. През 1979 година е обявен за носител на златния пояс на 18-ти международен турнир по свободна борба Дан Колов. Днес Армейският спортен клуб по борба разполага с много малки и големи последователни на любимия спорт. Всекидневно в залата по борба се провеждат тренировки с опитни майстори на спорта. Спортното училище в Пловдив също има паралелка по борба, където някъде там се подготвя следващият Стоян Стоянов.